Зеленото училище и летният чуждоезиков курс никога не са били толкова сигурни и безопасни за децата, полезни и интересни, както в апарт-хотел Лъки Банско. Лъки Kids не е масов лагер, а елитно място, в което детето да получи стимул, да покаже своите таланти, да общува свободно, да получи индивидуална помощ в усвояването на езика и да се чувства специално. В Lucky Kids групите са малки, за да позволят максимална концентрация на преподавателите и децата върху обучението и игрите. Летен детски езиков лагер Lucky Kids е аналог на лятното чуждоезиково обучение зад граница. Има ли още? Казвам се Теодор Борисов Кордев и съм ръководител на програмата Lucky Fit на апарт хотел Lucky Банско. Програмата е създадена с една основна цел да създава и изгражда навици за здравословен начин на живот, като ние сме разделили в три основни направления. Lucky Fit стандартна програма, която включва в себе си нискокалоричен и напълно здравословен хранителен режим с повишена двигателна активност. Lucky Fit йога и детокс, която следва принципите на източната философия и медицина йога, и от друга страна всички модерни и нови принципи на детоксикирането на организма, която цели основно психологично и физическо здраве на пациентите, които участват в тази програма. И Lucky Fit антистрес, което е една прекрасна програма за хора, които искат да имат активен начин на живот без някакво ограничение в калоричния прием на храната. Основна част от програмата са планинските преходи в красивите пейзажи на Пирин планина, Рила и Родопи планина. Тези планински преходи включват основно запознаване с туризъма в района на Банско и много исторически обекти, като примерно църквата в Добърско, като парка на танцуващите мечки, съответно сме включили и екскурзии. За всеки случай го записвам.